Когато нямате достъп до криостая, тази в която аз правя всеки ден в Foxy Life, може да направите и леден душ. Ледените душове, ледените вани, те са полезни за тялото, помагат за имунитета, помагат за инсулиновата резистентност, помагат за инсулиновата чувствителност, отделят различни хормони като адреналин, норадреналин, епинефрин и неща като ендорфина, които са много полезни за нашето тяло. Освен това, горенето на мазнините в случая ние активираме кафявата мазнина, което е също важен, за да стопим нашето тяло. Едно от нещата, които трябва да правите всеки ден, са студени душове или още по-добре студените вани. При студените душове и студените в случая басейни или ледени вани, трябва да стоите толкова минути, колкото проценти мазнини сте. Ако сте 20% мазнини, трябва да стоите 20 минути. В студеното естествено трябва постепенно да прогресирате. Минаха 10 минути, така че време за закуска.